През 2019 година в националната система 112 са приети близо 4 милиона повиквания, от които 2 милиона с конкретни искания за граждани за оказване на помощ. Към службите за спешно реагиране са препратени към 1,5 милиона инцидента. Това е 3,14% увеличение спрямо 2018 година. Но с развитието на технологиите сме изправени пред нови предизвикателства. Следващото поколение мрежи са мултисервизни мрежи на базата на обмяна на информация, освен на глас, на видео и на текст. От 3 години в Европа се разработва и внедрява ново поколение 112, NG 112, като поставя приемането, предаването, диспетчеризирането, реакцията на мобилните екипи на съвсем друга основа. Според заместник министъра на вътрешните работи Стефан Балабанов, националният телефон 112 ще се развива в бъдеще благодарение на десетките специалисти от различните институции. МВР, заедно с Министерството на здравеопазването, е разработило концепция за единна платформа. И се надявам в бъдеще тя да задоволи високите изисквания на българските граждани и в крайна сметка да осигури максимална сигурност и максимална и бърза степен на реакция. Новата система, която ще се въведе, ще запази всички съществуващи и ще позволи въвеждането на нови функционалности и услуги, като видео, текст в реално време, следващо поколение e-call, достъп до 112 от онлайн платформи и други, които ще помогнат на хората с увреждания да подават сигнали.